The tail end of my honeymoon. In November 8th. Бокс, един спорт, едно изкуство, често свързващо се с мъжественост, мъжка сила и издръжливост. Когато заговорим за бокс, със сигурност се сещаме за някои хора, легенди, които са заслужили да ги наричаме с тази наглед елементарна дума. Разбира се, няма как да избегнем имената Мохамед Али, Майк Тайсън, Джо Фрейзър, Джордж Форман, Сони Листън и много други. И точно в момента, в който си мислим, че белите момчета не са достатъчно корави за този твърд спорт, се появяват живи легенди, като братите Кличко и дори и един от нашите, Кобрат Пулев, за да ни успорят, че дори и Азис има своя представител в лицето на Майн Пакяо. В този вече толкова глобализиран и миксиращ се свят, боксът е доказал, че не принадлежи на нито един нюанс на кожата, нито на пол или етнос. Героят, който ще ви представя, е живо доказателство за горепосочените твърдения. Като заговорим за ромското малцинство, често го свързваме с лоши неща. Думи и изрази, които биха наранили дори и силен мъж като Мохамед Али. Разбираемо. Но има и нещо криво в нас, хората. Претъсливи сме, съдим твърде лесно, често без да сме опознали дадения човек. За по-запознатите, сигурно сте се сетили за кой говоря, а за тези, които не знаят, говоря за Даниел Асенов. Лъчи толкова добър, че трябва да дарам пуца, така като са накацали на както са. Тия балони ще покясте ти реалността. Удара ми се продава на търг, размяната махи ти запити да на в носа. Пускам полови минута от вашата скръп и правя като че няма след каста цъп. Жлъче зар, цар, млад звяр, класиката като суперстар, бял и капа на Кархард. Чувам, че сте били диви газари, но не моите крили и парцали ще ти в Китай. Проблеми няма, господин полицай, нека следващия път като се проверим се знае. Казвам се Даниел Асенов, прякора ми е Тайсона. Излезе от както се захванах с бокса от един треньор, Младен Старев се казва от Хасково. На 19 години съм и все още уча, тъй като не съм се явил на матурите поради ангажименти свързани с бокса. От колко време се занимаваш с бокс? Еми от 2009 година мислиш. От 2009 година до момента. И така нашия екип би целият път от София до Ямбол, откъдето е родом Даниел Асенов. Запазя баланса, но и да вървя напред, да не крача на празно, да летя на тъмна клет. Да запазя баланса, да не изпестя и ред, и да не остана на краса, в топал врагове. Роден съм град Ямбол, както каза, и живях едно прекрасно детство. Имаше много игри, много забавни моменти и мигове. И общо взето след трети-четвърти клас се запалих по бокса и оттам вече за мен детството започна да го изживявам в съвсем различни страни, градове и така общо взето. Нещо трима братия, имало ли е някакво решение? Имало много трудности като цяло, но лишение не. Нали, всяко едно семейство има трудности, които се преодоляват по някакъв начин, но определено нито майка, баба, татко не са налишили от нещо и сме трима брати. Тримата сме боксери, между другото. Един е брат по-големия, има два медала, европейско, по-малкия е в националния отбор, пети на европейско. Шампион на България и общо взето като цяло родата е доста бойна. Така да го кажа. Да, ти е борец, доколкото знам. Да, така е. Той занимава, доста години се занимаваш с борба, но после реши, запали се по музиката, той свири на гайда между другото. Запали се по музиката и така общо взето. А той с какво те е вдъхновил в бойните спортове? Еми, той първо ме насърчаваше да тренирам борба. И аз започнах да тренирам борба. Тренирах, мисля, някъде към една година. Но не ми беше така на сърце. И после започнах с бокс и видях, че има повече... По-бързо напреднах в бокса и така общо взето реших да остана в бокса. Значи, тримата са боксери, някакво има ли съревнование между вас? Кой ще е по-добър, кой ще е по-успешен в бокса? Винаги е имало такава...
братска завист, но чак така злоба, както имал, нали, с другите опоненти, едва ли. Виждаме твоето училище. Да, така е. Като цяло тук 8 години съм прекарал в това училище. И тук съм имал много спомени. Какви си спомени, който е най-ярък? Всички спомени в това училище. Еми тук честно точно това игрище, че много често се биехме, между другото. Доста често. Знаете как, какъв е селския футбол, така да го нареча. И за най-малкото 2 минути играем и 30 минути се биеме. Общо взето така протичаше. Нали, но това е съвсем нормално. По-ранна възраст и доста такива палави момчета бяхме. Значи доста по-рано си показва своите боксни умения. Може и така да се каже. Биех се много често до 6-7 клас. После много почнах да се оплакват учителите на татко и общо взето после приключих с бъдещето в училище. Това е място, където живееш. Така е, това е махалата, в която съм израснал, така да го кажа. Я разкажи някой спомен тук. Някой ярък спомен. Той ми има много спомени. Тук много футбол сме играли, много разни игри. Има една игра Чилик, не знам дали сте чували. Не, не сме. Чилик, с пръчици. Разни такива. Много игри сме играли точно в тази махала. И общо взето тук съм израснал. Тук ми протече детството до една известна степен. Видяхме, че хората тук, за разлика от тези малко по-надолу, те посрещаха като цар. Те посрещат, но тук търтеплизата с музика и така нататък. Ето това е моята къща, моята родна къща. Тук съм израснал в този дом. Даже до нея вече се почва да строи и друга къща, където ще живеят и другите братя, защото сме трима, все пак трябва всеки да си има дом. Не може така. С влизането на стата, Дани, виждаме, стените са доста интересно бойдисани. Да, искат пак при бойдисване, ама тъй като няма много време и се иска средства все пак и време. Така че това лято ще повторят. А какво реши да бойдисаш стените в ротни три багреник? Еми, тъй като и тримата братя сме боксьори и тримата братя уважаваме България, и затова решихме и тримата да я бойдисам и тази стая бяло, зелено и червено, и тук да се намират всичките медали, моите и на моите братя и купите. И общо взето заради това. Тоест при тебе всичките? Да. Братя ти печелят, ти те, прибираш. Аз прибирам. Ти прибираш, това е много. Е, така е, като след време, като се дадат собствен дом, естествено ще си ги вземат, нали? Дани, вдъхновяващо много медали титли в твоята стая. С коя се гладееш най-много? И с европейската титла за мъже. Ча да й покажа, тя е. Ето, точно е тук. И това е най-важна медал от всички останали до момента. До момента, да, така е. А тази от Брейла? От миналия месец? Е, да, и тя европейска титла, обаче за младежи или мъже до 22. Така че европейска за мъже си е европейска за мъже. За тези години, които съм прекарал в България, което е по-голямата част от съзнателния ми живот, съм се сблъсквал многократно с един проблем, който го има навсякъде по света, а именно расизма. Имайки предвид и различната етност на Даниел, предположих, че и той може да се сблъсквал с този същия проблем. Дани, ти си израснал в това село. Аз като азиатец, човек от друг етнос, знам много добре, че в тази страна има някакво пренапрежение все още към по-различите. Така е. И от румски происход. Така е, да. Има ли си проблеми с които тук някакво напрежение? Виж, то винаги е имало деление на българи и цигани. Винаги го има и ще продължава да го има в България най-вече. Нали, в другите страни е по-такова, по-спокойно. Но в България винаги ще продължава да има такъв расизъм. Имал съм
такива ситуации, нали, винаги са наделяли, както казах, на българи и роми, но това е съвсем нормално. В училище и в залата няма? Не, в училище и в залата е съвсем различно. Там сме, как да кажа, както един клас, така и един отбор. И така, че в училище и в залата е съвсем различно и там се подкрепяме. А сега, и като трикратен европейски шампион, хората предполагам те знаят вече тук. Да. Гордеят ли сте? Еми, честно казано, гордеят се е силно казано. Гордеят са моите близки, моите родители и така, общо взето. Иначе тук много-много селото, не знам, и не само селото, е в съседния град Ямбол. Сякаш няма такава радост. Много рядко мога да видиш някой човек и то на такава възраст, който е обичал спорта и спортувал, нали да ти каже едно браво или поздравление. Това е винаги в малкия град. Винаги не трябва да си повече от другите. Според теб па трябва ли да се промени? Как трябва да се промени? Еми би трябвало да се промени, тъй като ние сме бъдещето и би трябвало хората да подкрепят спорта като цяло. След този разговор, който проведохме за расизма, той обаче реши да ми покаже по-веселата си страна, а именно тази. Е, трепни! За фанспорта, ала! Искам да треперя! Е! Искам да треперите! И аз не знам, ама ходи пуха. Треп, бърби ти си, треп. За фан Найка, за фан Спортала. Искам да треперите. Трепери. Всеки знае, че боксът е силов спорт. Спорт за мъже. Ето какво мисли нашият герой по този въпрос. Ти лично какво си научил бокс, ако изключим дисциплина? Еми, научих много. Научих да уважавам хората, научих също така да не съм агресивен, какъвто съм по време на бокс, на боксовите състезания. Като цяло бокс те научава на много неща, един вид се носи в казармата. Винаги там хората се променят като отират. И общо взето бокса учи не само на ред и дисциплина, и те учи като цяло и в живота. Животът на всеки човек идва момент, в който той се влюбва. Някои се влюбваме по-рано, други по-късно, а тези, които са по-претенциозни, се залъгват, че не се влюбват. Уверявам ви, че няма такива хора. Героят в този епизод също е влюбен. При това в момиче, което има доста сериозни бойни умения. Виждам твоята приятелка. Да, моята красива, грозна приятелка. Тя се създава на Локомотив София. Така е. По бокс. Цел. Какво е да ходиш, така се каже, с колежка? Еми, по-добре, защото тя най-много те разбира, знае през какво минаваш и какво ще очаква след време, дали ще иска да продължи именно с този спорт, който до момента тренираме. И така, общо взето се разбираме и отношенията не са много, така да го кажа, интересно и сериозно положение. И общо взето съм щастлив, че именно съм избрал правилната боксерка и колежка, както ти нарече. С тези графици на тренировки и състезания, трудно ли е? Е, трудно е. Сега, например, като замина утре за Куба и няма да се виждаме един месец. И ние сме се, как да го нарека, извън тия неща. Дали ще се видим един месец, аз съм сигурен, че тя ще ме изчака. И заради това много държа на нея и така. А как се справите с разстоянието? Лесно. Щом има голям пламък от любов,
Не знаеш, една печка, като я поддържаш постоянно да я хвърляш дръвчета и въглища, тя гори постоянно. А тя постоянно хвърля въглища и дръвчета. И така любовта не угасва. Както вече говорихме с теб. Да. Разбираме много време, аз съм от друг етнос. И ти също. А тя е българка. Има ли е проблем до сега? Не, между другото, ако се запознаеш с тяхните и с нейните близки, не мога да кажеш, че нали, за тях съм българин. Няма никаква разлика. Те мога да кажа, в кръга на шегата, естествено, че му обичат тяхните много повече от нея. Казвам много повече. Страшни, просто много готини хора и страшно много мъжат. Винаги ме посрещат. Както видяхте сега, музика, танци и така. Те наистина са го приели за част от семейството. Мама много пъти ми е повтаряла, че го чувства като свой син, като свое дете. Тъй като няма син. Да, две сестри сме и той е сина. На 31-вите олимпийски игри в Рио през 2016 година Даниел Асенов беше най-голямата българска надежда за медал в бокса. Очакванията щяха да се оправдаят, но след несправедливи съдийски решения Тайсън отпадна на осми на финала от алжирица Мохамед Хлиси. Вече се стремиме и правиме подготовка за 2020 година. 2016-та изминалата година та олимпиада наистина беше, не знам как мога да я нарека. Серийте бяха пълен над и имаше много ощетени боксери. Но това е не само на олимпийски игри, но това е като цяло в бокса. Винаги има тия неща и ще продължава сигурно да го има това. Ще се радвам след време да им предложа договора на професионалиста. А какви са ти мечтите? Еми, първо да се представя, да взема квота за 2020 година, тъй като за 2016 вече ще отмина и не мога да върнем времето назад. Да участвам 2020 на Олимпийските игри, да взема медал и от тогава да на някой добър менеджер ме хареса и така да дебютирам и на ваш професионалния ринг. Какво е бокса за теб? Бокса за мен, не мога да кажа, че е начин на живот, но се стремя да взема медал от олимпиадата и да си оправя един бит живота. Така завърши нашия разговор с Даниел Асенов. Надявам се, че вече познавате по-добре нашата млада олимпийска надежда. Надявам се, че олимпиадата в Токио през 2020 ще бъде по-успешна за нашия герой, за да може да оправдае и нашите очаквания и прякора Тайсън.